Ученическо знаме. Мир, но! Знамени! О! Марш! Училище наше любимо, ти палиш сърцата мечти, в щастливите детски години, с дружини с науката ти. Първи клас, класен ръководител Албена Павлова и втори учител Анастасия Таракова. Класен ръководител Румена Маринова и втори учител Горница Гайдарска. Уважаеми професор Чоков, министър на образованието и науката, уважаема доктор Кастрева, началник на регионалното управление на образованието София град, уважаеми доктор Павлов, кмет на район Лозенец, уважаема доцент Петкова, заместник декан на факултет по педагогика, скъпи ученици, драги колеги, мили родители, отново е 15 септември, празникът на новото и вярата в успеха чрез знанието.
Тържествата за 15 септември са десетилетна българска традиция. Денят, в който ученици и учители се връщат в класните стая. Дни наред преди този ден всички училища се подготвят за дълго чаканото завръщане. Дни, в които ние, учителите, тръпнем всяка минута и подготвяме класните си стаи. Първи учебен ден. За мен е истинско удоволствие да бъда сред вашите гости в тази забележителна учебна година. Учебна година, която ще бъде пътуване във времето, защото през различните инициативи ще се връщате към създателите на училището. Колеги, които са били ученици на това училище, ще си спомнят своя първи учебен ден. Родители, които са прекрачвали прага на това училище, ще се горди, че днес заедно с децата си продължават да пишат историята на забележителното училище в сърцето на Лозенец. Уважаеми колеги учители, благодаря ви за вашата отдаденост. Благодаря ви за това, че с знание, умение, любов водите бъдещето на държавата ни чрез децата ни. Скъпи първокласници, уважаеми учители, уважаеми родители, скъпи ученици, за мен е чест да бъда сред вас в първият учебен ден за новата година. Уважаема доктор Кастрева, уважаеми директор на училището, господин Кмете, уважаеми гости. Аз имах много покани за този първи учебен ден, но в момента, който съм сред вас, разбрах, че съм направил верният избор. Верният избор дори само заради девиза на училището. Традицията среща бъдещето. 90 години в основно училище Хан Крум традицията среща бъдещето. Защото това не е само много десетилетна история в нашето образование. Защото тук са се случвали едни от най-важните иновации в нашата образователна система. Господин министър, позволете ми, аз ще да ви дам нашия училищен звънец, за да го ударим първият звънец заедно. Обявявам учебната 2023-2024 година за официално открита. Моля първокласниците да изчакат, за да можем да приемем вода с господин министъра. Ами пък ще да продължаваме да